Alo, Moskovski? O zda, mahnaka li traktori dedi? Hajde, še vidak po. Hajde. Чакайте малко. Още не съм казал нищо, вие вече лайк, лайк, лайк. А в парламента завчера ме занимават с някакъв вод на недоверие. Абе не разбрахте ли, че съм имунизиран, бе? Не ме лови нито грип, нито вод, нито нищо. Само клатите държава. О, къде ходиш, бе, младо момче? Я да видим, какво си ми измислил сега? Клати го, клати. Клати го, клати. Клати за мама, позвай, само диго, брат, бади, защото знае га ради. Раданчо, чуда се вече, как да говоря с тебе? Хем знаеш, че бате знае карати, хем се ежиш като... Хем не подкрепяш кабинета, хем подкрепяш Москов, а пък Москов е част от кабинета. Радане, медицината, това състояние се нарича чиста шизофрения. Питай Москов, ако не вярваш, той ще разясни. А, хубаво, хубаво. А така, да, тига с това огледало, бе. А мам вече с това огледало. Знаеш ли какво виждам по огледало? Понеже го попроверих така. От Хемус през Брюксел до кулата. Така докарам, в огледалното виждаме едни отменени държавни поръчки. Ето, щяха да облажат пак някакви хора, които и без това доста са се уяли вече, като гледам. А иначе искам да кажа на всеките там гадове, негодници, които мамат, мамат. Тига барборила и ти, бе. Тига барборила, че ми объркваш мисълта. А, да. Медии бухалки. Опитвам се да запаза самообладание. Моето огледало, ето това. Фейсбойко. Тук си споделям всичко. И съответно веднага виждам реакцията на хората. Затова не ще и да има най-малкото съмнение, че той взел, па оня дал и прочи. Защото много хора почнаха да се появяват в огледалото и като гледам назад ми пречат да карам. Лайкя, благодаря ви. Значи виждате, правиме каквото можем. Ма не съм Господ. Аре, стига, че работа има да се върши. Да го видя аз, оня ципурас. Ще отпужи ли границата или ще трябва да се разправяме по-наженско? А, ей. Ципорагис. Калимера, бе, малага. Кво става, бе? Цака сме ти. Оня ден в Брюксел се прави, се не ме виздас. Пак ме бил цакал. Ми се цакас? Айде, прибирай се тракторите, че има работа да се върши. Ти ли не разбираш, бе, Ципорагис? Чакай малко. Е, тук една годика съм се приготвил. За изпът да си имам. Виждаш ли тая маслинка? А че ако не отпушите границата, пускам моите тираджи и нито маслинка, нито ципурка, нито каквото и да го мине през нея. Добре, добре. Дипломация, дипломация. А па туристос, лятос, ще видиш през крив макаронис. Тига си барборила и ти, бе, ядосвам се, какво да направя. Тига барбори. Какво? Аха, май се оплазихме нещо. Ей така те харесва. Ясо, ясо. Иначе пак правят маслини тия, бе. Правят маслини. Запушват граници. Пак маслините им вкусни, вкусни. За неща на внучето. Цецо, Веско знае ли някакви гръцки песни? Ако, да. Добре, сега ще ти попеем. Феномено его, бузагада ги зиму, зипура гизо, бугада ги амбисигондия, зуфя му дигу. Айде, аз тръгвам, а вие не забравяйте, че Фейсбойко мисли за вас, вие мислете за Фейсбой. Малико, какво? Ела, да, седник. Вземи си маслинка. Значи уникални са. Уникални? Ципрас ни ги е изпратил да се извини от името на фермерите, че задръстиха граница. Явно и той е объркал Бойко с Фейсбойко. Виж, абе тия маслини са поне 30 дена са седели на границата, за нищо не става. Тига, бе, не е вярно. Бе. И двамата ще влезем в дизентерийното, не мога излезем от там. Я по едно мартини донесете да видиме, може да не харесат повече. Отврат! Как мог? Я вместо да дадем маслини, тук взимаме метлата и почвай да чистиш. Пак ли, бе? Отиваш в центъра за градска мобил, че там има доста заметене. Значи,
За там малинка метла няма свърши работа. Ще ми трябва прахосмукачка. Да.